Замислял ли си се, защо понякога най-добрите неща в твоя живот започват точно когато плановете ти се провалят? Повечето хора мислят, че това е лош знак, но истината е много по-странна. След малко ще разбереш защо моментите, когато всичко се разпада, често са началото на най-голямата промяна в живота ти. Животът е динамичен и непредсказуем. Правиш планове, изграждаш стратегии и си представяш как ще изглежда бъдещето. И после изведнъж нещо се случва. Плановете се объркват, посоката се променя. И точно тук повечето хора правят една голяма грешка. Сега спри за секунда и помисли за последните няколко години от живота си. Колко от най-важните неща, които ти се случиха всъщност, бяха планирани? Вероятно почти нищо. Ето нещо, което малко хора осъзнават. Понякога животът разрушава твоите планове, защото те са твърде малки за това, което те очаква в бъдеще. И точно в тези моменти започва истинската промяна. Когато се сблъскваш с неочаквани предизвикателства, мозъкът ти започва да работи по различен начин. Ти започваш да мислиш по-креативно, ставаш по-гъвкав, започваш да търсиш нови решения. И тук идва един интересен психологически факт. Изследвания показват, че хората често правят най-добрите си решения именно в периоди на несигурност. Но защо се случва това? След малко ще ти кажа какво се променя в начина на мислене, когато плановете ти се провалят. Повечето хора мислят, че растежът идва от стабилността. Истината е, че най-големият растеж идва от хаоса, защото когато всичко е сигурно, ти не се променяш, но когато всичко се разклати, ти си принуден да откриеш нова версия на себе си. Но има нещо още по-интересно. Хората, които са най-щастливи и успешни, не са тези, които контролират живота си най-много. Те са тези, които умеят да се адаптират най-добре. Понякога това, което наричаш провал, всъщност е животът, който те пренасочва към нещо по-истинско за теб. Към работа, която е по-добра за теб. Към връзка, която трябва да приключи, за да освободи пространство за нова. Посока, която вече не е твоята. Затова следващия път, когато плановете ти се объркат, не бързай да мислиш, че губиш. Възможно е точно тогава животът да започва да работи в твоя полза. Защото истината е проста. Животът е това, което се случва, докато кроиш други планове.